Намираме се на центъра на Плевен. Най-хубавия град. Най-хубавия град, за момента, да. Да, но обаче Гулянци е по-хубав град. Ега ще е Гулянци по-хубав, ми бял Слатина, къде го забравяш? Бена и Бена, бяла Слатина също. О, така ли? Добре. Да, бау. Бао. Добре, и колко си сладка. Добре, ти също колко си сладък. Розичка, розичка. Чакай малко да снимаме фонтаните, бе, любов моя. Пъти. Айде, да минем сега покрай шумните фонтани. Да. Ама, мале, мило, ние имаме 200 всички батерии. Едва ли ще издържаме до това? Ще държи, ще държи. Виж тук, да падне. Да, няма да падна спокойно. Чакай да минем покрай шумните фонтани. Къде отиваш, бе? Да, скачам. Не скачай, скачай, няма да плача за тебе. О, така ли? Ми така ли, да? Това е Сърсиянда парк, ти видиш. Я също това. Ма чакай, ние минахме оттатъка, бейби. Я сега. Ох. О, леле, какво Няма да минем оттама. Али? Леле, какво дупенце. Ей, супер. О, да. И топчетите. Сега не може много да се чуе. О, така ли? Виж, мишка. О, бейби. Да, виж какви хубави баби. И дядо. Да, стига снимай жените, бе. Стига снимай жените. Няма. Да. Снимай хлопчетата, върчетата снимай. Да, връбчетата. Чакай, чакай, ще излети долу. Къти, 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 къти. Стига да се види, бе. Да. Не, какво да успее. Виж, виж, бейби, виж, виж, виж. Хората те гледат. О, извинете, забравих. Хората те гледат. Мило, ще правим още. Дай. О, да. Дай малко да те разкарвай сайди. Гледай, как ти вплюткай. Късам до парка, сайди, да бе. Ау, така ли? Дам. Дам. Гледай как ходи чешкарската. Да, аз готни пич, ти не знаеш? Сега че те да бутна, да се бутна в кучина. Маминото то. Да, бе, има операция на задника. Мил колелото ще бутне. Извинете. Леле, чакай, че шъп. Чакай да ти помогна. Ей, сега. Ела да идем да видим тук. Да, на клипа е по-удачно, защото по-хубаво си запомня. Виждам къде, че му вибък. О, да, не. Не, вземи покадаха. Утре като го вкарам. Виж, айде ладата тук да те... Няма да штракам, само ще се застанеш и така мирно. И спокойно. Ей, сега ще водим риба. Да, бе, штрак, бейби. О, върни на това. Няма да снимам. И няма? Мила, не снимам. Айде да. Край! До тук бяхме. Излезе. А? Да, готово да. Да. Ще снимаме.